Една легендарна кинолента предстои да бъде възродена тази вечер, уважаеми зрители, но под формата на мюзикъл. Става въпрос за един от най-обичаните български филми на всички времена, а именно Оркестър без име, който тази година отбелязва 40 години от първото му излъчване. Сред декорите на сцената на Варненската опера се намира актьорът Мариан Бачев, който прие предизвикателството не само да изиграе ролята на Велко Кънев в новата продукция, но и да бъде наш репортер на място. Здрасти! Здрасти, Чичо Мариане! Здравейте! Супер е, всичко е наред. Това са ми любимите 3-4 секунди, в когато вие прекъснете от студиото да говорите, а другия от другата страна чака да му дойде ефира. Това ми е най-любимото, дето има това забавяне. Това много ме вдъхновява. Да, аз съм във Варна, аз съм сега варненския Йордан Фотев, нали? Знаете, нашия вашият кореспондент. Нашия F7-8, ние нямаме кореспонденти, де? Но на BTV, нали, кореспондента тук, той ми даде този микрофон, за да мога да ви разведа и с сцената, декорите и всичко това, което ще се случи тази вечер в Варненската опера, където ще представим мюзикъла Оркестър без име. Значи, ако трябва да погледнем, ето тази зала до вечера ще бъде пълна. Тук във Варна ние сме късметли, да ви кажа, уважаеми зрители, че ние си работим на 100%, което е най-хубавото. Ето и режисьора Борис Панкин, който е в очакване на начало на репетицията. Аз сега ще ви разведа от тази зала, където са и част от колегите, които са готови за репетицията. Ние сме направили един своеобразен микс, защото искаме да ви покажем възможно най-много неща. Затова сцената в момента от всички сцени по-малко сме показали от декора. Ето, например, това е част от брега, лодката, където ще се срещнат Пепи и мъжа й. Ще се срещнат Пепи и Павката. Знаете как върви сюжета. Разбира се, това е част от заведението на Миташки в ролята нашия прекрасен колега от Народния театър Михаил Петров. Той раздава табелките резерве. Разбира се, на незабравимия прекрасен бюфет, от който, разбира се, той ръководи цялото действие. Тук, разбира се, вече сме в заведението, където нашите музиканти, знаете, ще избъдна част от мечтата си, макар и в неочакваната ситуация, която им предлага златни пясъци, т.е. да не ги приеме, те все пак ще свирят и ще пеят. Ако продължим нататък, тук сме показали част от колата, която Павката управя. Вижте, даже имаме фарове. Забелязвате ли? Те светят. Имаме истински номер варненски от нашето минало. Да. Стамба, благодаря ти. Разбира се, стамбата пуска пушъка, за да мога да разберете, че не винаги нещата върват под контрол с автомобилите. Истината е, че не можахме да намериме хубаво соц возило, защото казаха много скъпи, но за сметка на това намерихме друго, тъй като марката е известна, няма да ви я кажа. Но пък е изключително автентична, обелена си е както си беше. Дори в детайл имаше винетка и стамбата каза, не мога да има винетка 80-те години и я махна. Толкова съобразителен човек е той. Разбира се, истината, ако трябва да бъдем откровени, уважаеми зрители, че колата не ни е цяла, защото не можем да я побереме, виждате. Почти цяла. Половин купе имаме. С оператора се забавляваме тук. И вече стигаме, разбира се, към заведението. Виждате, имаме цветни кружки, които показват как е. Как ще бъдат на техния... Да, примигват, да, своеобразно нашия оркестър, където ще се помещава. И идва момента тези прекрасни дами да се обърнат, за да ги покажем. Ето, това са нашите прекрасни певици. Това е Димитрина Германова. Здравейте, момичета. Те нямат слушалки, мили мои, така че аз ще предавам каквото им казват. Казват ви здравейте, момичета. Как сте? Това е Димитрина Германова в ролята на Ваня. Тя е ученичка все още, но пее като две ученички. Страхотна е наистина. Има толкова мощен глас, че когато аз за първи път я чух в Коса, дълго време бях. И сега тя дойде да бъде нашата прекрасна Ваня. Как се чувстваш, Диди, в това предизвикателство вече с говорима, много по-говорима роля, откакто беше в Коса? Ами много е вълнуващо. За мен това е огромно предизвикателство. Много се радвам, че режисьорът Борис Панкин довери тази роля на мен. И се надявам тази вечер да направим фурор, за което съм сигурна. И аз съм абсолютно убеден, както вървят нещата. От другата страна ви показвам Воля на Апостола.
това изящество в червено. Познават зрителите на BTV от Гласът на България, но тя сега ще бъде наистина Гласът на България, започвайки от Варна. Тя започна с нас в мюзикъла Коса и сега продължава в оркестъра Бизиме. Тъй като Сашко е тук, ти си му своеобразна майка ще му бъдеш, нали, разбираш, защото знаем, че в тази роля се превъплъщава Катето Евро. Какво очакваш да се случи тази вечер? Как преминат през репетиционния процес? Какво очакваш за напред да се случи след тази вечер? Здравейте! Първо, Сашо, съжалявам, ако по някакъв начин се почувстваш некомфортно, но майка ти си е майка ти, аз съм си аз, нали, всичко да е точно. За мен това беше много вълнуващ процес, тъй като тази роля за мен е предизвикателство. Смятам, че е много интересна и провокира в мен актьорската ми природа и се надявам да съм се справила добре и това ще разберем до вечера. И смятам, че всички работихме много и сме постигнали нещо прекрасно и се надявам повече хора да го видят. Истината е, че от ефира сега се възползваме да поканим Катето Евро, както и всички колеги, участвали във филма, на летните ни премиери на 2 юли, на 1 август в Античен театър и отново на 14 август тук във Варна на Летния театър. И разбира се, не можем да не изпеем една от емблематичните песни нашия прекрасен състав, Боби Веженов в ляво, в дясно Ники Дограмаджиев и отзад Йоан Попов на барабаните. Колеги, ние оставаме. Сега ще
на младите, както си казва. Да, аз се развълнувах, не знам за тебе. Е, вълнуващо, разбира се, и сега като мюзикъл, той е друг тип преживяване. Да. И ще бъде хубаво да го видим, разбира се, да го гледаме. Сега е във Варна, ще бъде и по-близо. Така че заповядайте да гледате този мюзикъл, Оркестър без име. Да, и да благодарим на Мариан Бачев за невероятната репортерска работа. Да, бе, Мариан е много добър като репортер. Браво, Мариан, ти можеш да си работиш и това нещо. Да, за сега бяхме.